вечер, съвсем друг стрим и забравих си часовника някъде оттатъка. В кухнята е някъде, ма не знам къде. Мали... Та мастика... Нещо стана по-трудно да се пие от другата. Абе, вчера... Нали... Мастиката ми беше малко по-добре, малко по-силна ми идва, бе. Както си го правя, половината с мастика, половината с вода. Еми, явно днеска съм прекалил. Тази вечер ще правим стримче на нашата игричка Стрелбата. Не помня даже докъде стигнах. Помня докъде стигнахме, даже там беше спрял стрима, защото бъгнах нещо. Помня. Там да премести камерата тук долу, че ще ми е по-лесно. Всъщност май не помня. That's when I saw it. A goddamn steamboat. A steamboat? In a swamp? Yeah, Steve, but this wasn't much more Май than ще a трябва да red слагам вече wheel. слушалките, How защото did a damn steamboat end up in the swamps? трябва Yes, да it слушам floated много off during the внимателно flood за of какво става 89. дума и откъде идват. Was it a stern wheeler or a side wheel? What? Does that really make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board. It was then that a fusillade of bullets come raining down from our Чакай, vigilantes who accompanied me weren't anywhere to be found. But among those men that were shooting at me, I thought I saw some familiar faces. Bury him in the swamp. То си има някаква картечница, бе. Kill that goddamn bounty hunter! That gave me a goddamn headache. Трипъл кил. Наведнъж. Нещо това куикшотър явно до там не може да стигне и... Да. Сега. Да си спуша аз цигарата. Не мога глътна. Мали! Забрал съм кое да пиш. Мастика, майка му стара. Късно изпих гя. Не можех да я глътна даже. Абе тази мишка, бежичната, дали уж имаш RGB, бе? Пусна с него. Ага. Пусна го. Вече да. Тей. WASD. Да се настаним. Така, напред сме. Вземем клавиатурката по-към меня. Не. Така по-към да си спъним ръчичките. Ами, тук ли има нещо? Има нещо. Дай. Нещо тинти-минти. Има ли такива се екстраняваме? Ясно, като спадаме от високо поли. Somewhere up there, the Daltons were waiting on me.
shoot you dead. Тук трябва да бъдем много Sounds like прецизни. you don't give up too easy. That's the kind of man I am, Ben. I set out to do something. I do it. То Surrender just ain't шотгъна my nature. направо го направих на дрепче. Plus, I'm stubborn as hell. Да, ама това не ми трябва. One sorry son of a bitch. Уху, подкова за късмет. Чай да го вземем това. Дава XP. That's right. Run! Did that asshole just kill Red? Те чакай, те тук направо ме направиха на дрепче. Окей. Чакай сега, някъде тук ще е чекпоинта, да. Rule the day. Ама аз тук си гличнах, не мога да се качим. Много ми дебел газа. Сега отляво, отдясно, откъде ще да дойдат. Тъй, тук трябва да има дупка. Аха. Се те муи, бе. Това да не е някаква стара лодка, корабче, нещо такова. Right about then, much to my relief, the vigilantes finally arrived. Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons. I finally had them. After months of Чакай, dogged то от pursuit. мойче. Аз направо се приготвих да го стрелям. Тук съм, бе. Какво искаш сега да правим? But it turned out that they had me. Take him out. I'm sending you to О, маяк, той това направо срещу мен. The Daltons had played Not me so like a tough after fiddle. all, is it? Apparently, the vigilantes were on their damn payroll. They didn't just want to shoot me. They wanted to burn me alive. But finding my way out of a burning labyrinth proved to be quite a challenge. It was a riverboat, right? I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner. Oh, yeah, but I was in a Did you hear fight. about that ship that's gonna launch next year? Largest one in the world. You're What I'm- talking about the Titanic. If you ask me, it's too blessed big. I don't think Леле, майко. So anyway, Don't be stupid, Steve. They know what they're doing. Um, They say that the Titanic is unsinkable. oh God, But getting back to that steamboat, how'd you get off it, Mr. Greaves? I took in a lot of smoke that day, so I admit my recollection might be a bit hazy. But somehow I managed to finally disembark. It was time to settle this once and for all. somebody kill that son of a... Someone kill that bastard! Our sail!
Направо дигнах ню левел. Bob and Grad weren't about to come at me one at a time. Уха, 34 наведнъж. Е, така Two се прави. brothers side by side, determined to take me down. Confident that this time the odds were on their side. Чакай. Стрелна мали, бе. Ех, тяхната мама. Тук хем трябва да ги фокусна. Маля, аз тук трябва да съм много бърз. С единия, с другия трябва да ги стрелна двамата едновременно. Окей, ако стрелна първо по този... Не мога! Стига, бе! Че тия двамата тука... Добре, все още, щом ги виждам, че са двама, не съм пиян. Къде отида долу сега? Единия го улучих. Мисля, трябва да улуча първо доя и после първия. Мисля, най-напред в... Аз разбрах за какво става дума, но... They got it wrong. Ей, така се прави. A sad end for those two. If they'd only known that Emmett was still alive despite his wounds. Мале, това е много трудно Earl, с... 14 years later, he moved to California and sold real estate and lived off the legend of that fateful Али, day туф, туф. and the tragic death of his two brothers. Двама братя. Преди имаш един сериал, казваше се са трима братя, три сестри. Tragically as well, truth be told. Аз първия брат го таковах. Епизод 7. The Wild Bunch. It was 1868, and me and my older brothers were pulling a tidy profit running cattle into Juarez, Mexico. One night after my brothers retired for Сега the бих evening, запалил и I изпушил, found a little направил poker game едно in a canteen with цигарка, a couple of обаче cowboys. ще стане And I изям. just couldn't lose. I even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. Well, I was mighty pleased with myself the next morning as my brothers and I rode for Texas. It was Johnny Ringo, Roscoe Bob Bryant, and Вземем едно ласо и почваме да ловим бандити. they wanted their money back and everything else we had, including our lives. Е, къде са? Обесия ми ги. Хе-хе. Bob put that old Spanish coin in my mouth and said, Аз много ми е чудно по I така. won't have it said that I left Как you with точно nothing, са boy. разбирали кое е злато с така, само за Well, да those го лапат? horses bolted, and there we hung as those bastards rode away. The branch finally snapped under the weight of the three of us, but being my older brothers were bigger and heavier, they were already dead. And right then I swore to myself that I would avenge them. Ringo you know about.
But Bob eluded me until I heard he was riding with the Wild Bunch. Мисъл, главният герой в играта хем е наратор, смисъл не е наратор, ами мисъл той е хем обяснява какво се е случило, хем сме от неговата гледна точка. Ай сега да дигнем малко тук скилсове. Ама видим какво можем тук. О, рейнджер. Чай сега, това е два патлака. Али ние ако успеем да ги дигнем всичките, това ще бъде много окей. More concentration in the bar. Be even more focused. Concentration will last for minus perception longer when you use it. The bar will dissipate. Окей. Extra damage for combos. Окей, това ми трябва. Dynamite looting. Това ще го взема. То ми остана само едно. Другото какво е? Relight guns in concentration. Just focus the ball locket and light it. Вземем едно и такова тук. Какво? Готово. Викам, ба. Led by Butch Cassidy. They were a loose association of outlaws who robbed banks and trains from Colorado to Montana. Among them was the Sundance Kid and that murderous hombre I was tracking. Вие знаете ли, че аз нямам много патрони? Bryant. Were you a part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? No, boy. A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant all to myself. I'd heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. I figured the Wild Bunch would likely hit such a treasure, and by God, I Чувам някой figured right. стреля. Дали ще оставят нещичко и за мене? Тук виждам някакво. Той влак се е сипал. They blew the bridge with the intention of forcing the train to stop. Да, той влак се е сипал. Аз мислих си, че някой стреля, ама той влак се е сипал. So I had no choice but to make my way up through the passenger cars dangling down. I was determined to make that some bitch Bob pay for what he did to my по-живо brothers. изчезва и от тук, бе. Че този вагон може да падне всяка минутка. Fuck. Oh shit. И сега. Да, предполагам. Виж как си знаят патрони за мен. Това не го знам какво е. Там са това. TNT-та. I found the device they used to blow the tracks, so I knew I was headed in the right direction. И какво? Какво прави това нещо? Нищо не взриви. Добре. Чай сега. My ears are still ringing from blowing up that bridge. What'd you say? I can't hear a goddamn thing. Те Well, ги I made чуем my way някак. off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch them. Who's that son of a bitch? Is that a goddamn Pinkerton? From there, I had to negotiate an even more precarious route. Come on out, you yellow bastard. Има кон. Кон бе, кон. То кон. Ся. But first, I would need to get my ass out of there. Ся. Чай сега, тук има динамит. Първо тук има тунел. Stay away from the story.
Аха! Тук ясно разбрах, тук има някакъв начин, не трябва да излизам от сторито. Те на комбо. Готово, това беше. TNT-то не ми трябва, защото имам доста от него. Jump! I jumped from the frying pan into the fire as the train was clearly fixing to fall. I had found the gang, but in order to find old Bob, I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados. Чай да видим това какво е. О, но. Quick shot ми много по-easy. Outside, inside, any way I could, I made my way towards my prey. You murderous bastard! Well, what about the passengers? It was mostly a freight train, as I recall. There were no passengers. Нещо патрони така да ми дадете, защото те моите вземат да свършват. Пък аз не съм чак толкова салчен, ама нали трябват ми. Оу, шит. Така. А така. Не сигурно това ще... As I mentioned before, I am not fond of heights. But I was too busy dodging bullets to worry about falling to my death. Odds were I was likely to die that day anyway. So I was determined to take down as many of those bastards as I could. Остана, кое ме страна? Отгоре си бил. И аз викам, ба, кое ме страна така изведнъж? Тъй. Ами сега най-вероятно насам. The only difference is these damn ducks shot back. Пуха, как го направих на дрепче. Буквално това го направих на дрепче. Дай ми секрета. Благодаря. Обаче. Има едно обаче. Накъде съм сега? Аха. По стълбичката съм. I kept hoping the law would show up and give me a You mean hand. like that giant Pinkerton posse that I read about? Did they come riding in? Guns ablazing to Момче, help? стига си такова историята. Виж сега, че става интересно. Те първа... Сега отиваме с коню до там. То я се съм, бе. Я да се видя в лице. Аха, аз другия път. Grand Pulse vs. The Wild Bunch. Мисля, той са явно моите приятели, да я знам. Help? From the Pinkertons? No, son. I had to fight the wild bunch all by my lonesome. As usual. Who the hell is that? He's out of his mind! Eat that son of a bitch! Got cover! Retreat! Retreat! You're not gonna hear me? Тия нещо, двата патлака не ни помогнаха. He's killing everybody! You calm down, the thug. They'll kill us all! Now you're really pissing me off! Right here! I'm still standing. Иу. Мале, смятай, тук става слама.
Той се запали, бе. Я, дай тук малко патронс. My guess is those dime novels didn't portray this as it happened, did they? О, Only a few картечничката. stragglers were left, and I had to cut them down pronto if I was going to stay on old Bob's trail. This asshole no No amount of gold is worth this! Run if you want to live! This guy's a psycho! Once I silenced all those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flat-Nose Curry. А та всяка who was видеокарта, какви яки the игри може да fastest gun in играеш, the пич. gang. Right after Sundance, I mean. And Kid Curry, and maybe Elsie Не Lay. знам. Though some folks might dispute Наистина, that. не знам какви яки игри мога да играя. Но за сега съм доста добре. Ей, улучи ме, много шава мишката. Добре, добре. Нищо да е. Бяхме много наблизко. Сега стига си шавал. Първия път не мога да го уча. Не знам с колко FPS вари. Даже не съм и гледал. Не съм си сложил за FPS-а да ми излиза. Ай, сега ще го сложа и ще видим. Какъв FPS дава играта. Ма ние се самоубихме, бе! Само съм играл малко Mortal Kombat и това беше. Но в смисъл тя не беше интересна и я спрях. Yes, The very бе! same day, Butch Готов. Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Готов. Bunch behind and decamped for South America. Ами на доста смисъл тази, която ми хареса, това играе. Ended up living down there for many years, but I'm sure you already know all about that. Мисля, че съм направил достатъчно такова съм направил, че да плейлисти на всяка една игра, на която съм правил стримове, така че доста съм играл. Не е само Майнкрафт. И не е само тази игра. Kid Curry escaped from jail and now he was running the whole shebang. So I took to their trail, as I was still in pursuit of my brother's killer and hoped that he was back with him. That Kid Curry's kinda crazy, ain't he?
Don't let him hear you saying that. Anyways, I tracked those boys to a camp right outside Parachute, Colorado. Deal with a bunch with a camp. Искаш да направим някакъв deal ли, бе? Someone's coming. What the hell's that? These strangers in the cat in the room full of rocking chairs. Being outnumbered, I didn't bother with a warning shot. I just started taking those bastards down. Оу, как ме улучи с куршума. Яко ме улучиха с куршума. Чай се. Тя ми метна тук едно TNT, аз защо да ни метна? Who's shooting at? We're under fire! Ще какво ми стана с лампата, бе? Защо се правят така изведнъж толкова, бе? Светна ми пред очите. Аха. Чай, бако сега. Тенк. Old Bob wasn't among them, and neither was Kid Curry. I could sense him close by, however, plotting something nasty. I just needed a clue as to their whereabouts. Мале, какво става тук, бе? And I found one. A map with their bold plan clearly marked. This time they were fixing to blow up a train trestle. Property of the Union Pacific. The plan clearly indicated how they were fixing to undermine several of the weakest wooden supports. Щом си бачка, нищо и няма. Ама тази дръскотина не е много за предпочитане да има и плюс и самите пинове трябва да бъдат наред. It was said that he fathered 85 bastard children, though some say it was only 5. Мале, много ми чудо се какво ще правя тук. Уиш! Добре, мамаме се. Kid Curry had bragged to a whore how he was going to rob a train heading to the U.S. Mint in Denver. And that whore, Fat Sally, she told me. The bridge was rigged with dynamite, so I decided I'd best be careful confronting those bastards. Какво, мога ли да го... О, дизарм бомб. A moment later, I saw a ladder that somehow had escaped my attention. Don't you blow us up now. Don't worry, I know what I'm doing. Wild Bunch did not take kindly to my presence and attempted to blow my head off. It appeared the kid had found a number of new recruits to bolster their ranks. Guess there's always desperate men willing to trade their lives for stolen каква е тази помпа, бе? What happened next? Well, having removed the first bundle of dynamite, I decided I might as well remove the other one. Once that was done, I figured I'd find my way from there. Виж сега, на моменти се опитвам да те разбера за какво става дума, но по някой път не мога. Не знам, това е елементарна физика, човек. Наистина трябва да ползваш формулите, да си смяташ и да си пресмяташ всичко от до.
Майко, тук е много по-зле, бе. You're done. Абе, аз хубаво, че съм Йордан, ама... Show yourself, coward. Арморет, шотгънър. Чакай се. Лекичко, защото не виждам много. Фак. Сега се прецаках този тук. Добре, хедшотът ми помогна тук. За той дойде насам, аз трябваше да завия насам. Няма значение, важното е, че се поуправихме. Така, дайте патронките. Сега. It must have been terrifying trying to make your way across. Някак си много яко ми става, като го гледам как само ми строи пътя. Хубаво, че ми го строиш, ама... Пах, якия мост. О, но. Къде ме стрелят, бе? Чакай се. So that was all the dynamite? Паднах! Кое това е? Боже, чак сега получавам съобщение от Google, че... Пентакил! Маля, сега ми се доигра League of Legends. Чакай. So that was all the dynamite? Funny you should mention that, darling. As actually there was a fourth charge impeding my progress. Фу! Някой път, що не си покажеш игрите на лайв, да си изберем коя игра да те гледаме, да цъкаш, не за мой смешно да прозвучи, ама те с игри не ма кефят. Дед финифрайш, но гледайки как някой играе, се сещам по PC куловете как гледахме как играят другите. Значи, често казано, аз нямам игри такива, които да се избират. Значи аз де факто правя следното. Решавам, че ще... Викам, това ще пробвам, защото ми е интересно да го видя какво е. Нали, викам си, това ми изглежда интересно, чай да го пробвам какво е. И доста често се оказвам прав. Много интересно ми става играта. Пък и аз, например, такива шутър игри съм си много окей си падам. Зависи и от шутъра, защото сега, например, този шутър на мен е много интересен. Много ми е забавен и много така ми е интересен. Сигурно се повтори два пъти, но...
колко херц ти монитора, не знам. So I proceeded onward and realized that that way just wasn't going to work. I needed an alternate path forward. I hope you understand how badly my adventure might have ended had I not been as careful as hell. Да, преди години съм играла Warcraft тройката. Чакай, сега аз хубаво слезнах тук, но какво трябва да правя тук? Оп, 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 оп. Тук имаме секрет. Luckily, I found a cave, and as I made my way back to the bridge, I saw something that concerned me. It was a long, burning fuse, and it was moving fast as hell. I had to catch it. Въпросът е как да го кечнем, бе, момче. The burning fuse was so damn quick, I had to run like the wind. I almost had it, but no. Thought I was gonna have a coronary when I lost sight of those sparks. My heart was pounding like a sledgehammer. I knew that failure meant boom. Then, finally, at the last moment. И аз така. Successful or clearly I wouldn't be talking to you folks here today. Naturally, I removed the last dynamite charge. Дота Легион ти е... Не, It Дотата... was a touching reunion. Дотата не ми е интересна. По-ми е интересна League of Legends. But by this time, I was thoroughly exhausted and dragging my ass as I was not a young man anymore. Kill that SOB! Make him bleed! Yes. Send him to perdition! Finally, I found those boys. Or more precisely, they found me. Face tracer, kick curry ass me! Nuttier than a damn fruitcake! Те ме убиха, аз тук, докато разбера, че имаше букви, аз направо действах. S, D, S, D, W, S. Face tracer, kick curry ass me! Nuttier than a damn fruitcake! Ме се криеш зад кактуса, е, момче. Майко! Изшутах се много, яко се изшутах. Добре, добре, продължавай, бе, съвсем леко. S, A, D, W, S, A. Face tracer, kick curry ass me! Nuttier than a damn fruitcake! Мале, това дори не го усетих, че дойде толкова близко. Значи да преговорим, че А, С, Д, С, Д, С, едно, прас, прас, прас бе, прас казах, прас, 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 прас. Залягаш, отстрани.
Я залягай тук, че нямаме патрони. Така, дай сега. Прас! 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 Just when I thought Пускай things рън couldn't get 4-4. worse, Kid Curry opened up on me with a goddamn Gatling gun. It was hidden in this tunnel and pretty well shielded. Окей. Тук ги избихме май. О, това бе! Кид Къри! Стига с то спрас, дай малко чесън, бе. Чесън! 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 Значи не виждам. Чесън! И чесън да ме уби. Нали? Той вика ще стига с това. Я отвори този прозорец. Аз направо се изпотих тук двойна степен. Вече съм вир вода. Лепна. Чесън! Лук! Пиян морков! Сантасе! Риба! Така добре ли е? Значи, виж сега, единствено тоя мога да го изпердасвам с някой TNT ли бе? Абсурд! Luckily, I had located some dynamite. I still, however, had my work. Толкова сме намерили динамит, ама няма да помогне този динамит. Не, нещо, аз не искам да се показвам. Интересно, че пък релоудваш. Често казано, не ме интересува кой си ти даже, ама айде. Въй, толкова близо бях и това направо умрях. Чай ще пробвам пак и сега. Да, ще толкова близо май не мога да ида. Не знам какви са алтернативите. Ляво, дясно, на къде? Той има броня, бе. С джойстик да. Но с кормило не съм. О, тук няма ми стигнат патроните. Фак! TNT-то ма взривява!
О, значи аз трябва да го запаля, веднага да го фъргам. Леле. Guess you had enough, huh? You know who I am? Да, вече разбрах без смисъла. Already? Ай, стреляй, бе. Are you kidding me? Ah! God damn it, I need some help here. Come on, boys, take this son of a bitch out. Time for you to lay down and die. Leave him to me. That's enough. That smells like a kill you. It's not fair. Damn! This is the last mistake you'll ever make. Да, общо зато така ще мога да го... Like this cocksucker. Move it, boys. Death is coming for you. Show yourself, you coward! You can't beat me! Там е другото TNT. Hold him off while I reload! Time for you to lay down and die! Are you kidding me? Gonna clutch you, boy! Beat fat bastard! Give me a hand here, goddammit! Eventually, I brought that tunnel down. Готово. Ако That's искаш where I да met си... Kid Curry himself. Чакай, He чакай, decided to чакай. stop pussyfooting around and deal with me personally. Ако искаш да си... Чакай малко. Ако искаш да си удължиш някоя жичка от захранването, можеш ли? Не, не можеш. Няма как да си ги удължиш. Нарушаваш така изолацията на кабела. Не е препоръчително. Пък и кабелите са направени с толкова... пак се самоубихме заедно. Добре. Още малко и приключваме. Минаваме само този и приключваме. Какво е? Къде бе? Кога бе? Бях по-бърз. Добре, стига де.
Добре, защо винаги от втория път успявам да го улуча, а не от първия? Аре, ела, тук стига си бягал като парцал. Човек! Какво правиш ти, бе? Аз вади ти... Пеу! Къде го вадиш ти това, брат? Как успяваш, бе? Аре, бе! Аз го оцелих първи, бе! Как не ми го зачети? А, така, най-накрая. I was just a bit faster. And as he lay wounded, I demanded to know the whereabouts of Roscoe Bob Bryant. He shouted at me. Is that what this is about? Bob went with Butch and Sundance to South America. You ain't never finding him. Сега? О. Трябваше да се преместа явно. He shouted at me. Is that what this is about? Bob went with Butch and Sundance to South America. You ain't never finding him. Аз съм го стрелнал. Those were his last words. Айде. Съксес! 137 точки. Как спи, де? Тотал. Кит Кури. So, Bob Bryant got away? I knew I'd never find him in South America. What about the other killer? Yeah, you kind of glossed over that one. Well, I found Jim not long after my showdown with Ringo. At the time, he was riding with the James Younger gang. Те обаче имат някакъв много странен английски. Епизод 8. Джеси Джеймс. Добре, но следващия епизод... Jesse James? The greatest outlaw who ever lived? Jesse and his kin rode with Quantrill when he raided Lawrence, Kansas. Аз също много бързо ги минавам тези епизоди. Вярно, аз съм все пак на изи, майче. Или на нормал. And from there, him and his brother went on to rob banks and trains from Kansas to Missouri. Which is why there was such a rich bounty on their heads. 40 grand for both of them, dead or alive. That's one hell of a payday. I confronted them as they were robbing a train. Bullets were flying at me from every which way. Пак съм с гадния пистолет. But I knew I'd have to fight my way forward if I was gonna find this Jim. Така, това е по-бързи за мен. Мисля, само го отварям, слагам патроните и затварям. Бъркав го. Сега го правя спокойно, е.
head off. Ready for a belly full of buckshot? Damn! You just brought hell, man. Death is... Виж сега, моето момче. От всяка върба свирка не става. Си правил ли си свирки? Защото аз съм правил свирки. Кой не вика чикен, бе? Чикен си ти, бе. Ела тука, бе. Now wait a second. Now, how'd they stop this train in the first Кой викаш чикен, бе? James boys were experts at this. Кота дава! Ой, унуфри! О, сега те първо ще спирам влака. Той ако аз съм на влака... Джеси Джеймс. Викам, аз ако те заставам пред влака, аз направо ще викам, минай, заминай. Чакай, аз не можах да разбера откъде идва. Ама сега следващия път ще дам ес. The James Younger gang was decimated after that little fiasco they had in Northfield, Minnesota. So Jesse needed more men and took on the killer I was after, along with a host of others. Кво? Как? The James Younger gang was decimated after that little fiasco they had in Northfield, Minnesota. So Jesse needed more men and took on the killer I was after, along with a host of others. I was hoping to find my man and put a bullet in his head. Тук отвънка ли е? Сяде. Той майше наобратно или? На къде бе, брат? Стълбата. Да, стълба, хич не я виждам. Sounds like you hold them in high regard. Everyone knows they were the most famous outlaw gang ever. And you took them all on by your lonesome. Again. I'm finding this all a little hard to swallow, friend. Well, maybe you need to wash it down with some whiskey. By the way, did I mention that that train was flying down those tracks like a bat out of hell? I'll kill you! Не, няма да ме килниш. Дай ти ключката. Anyway, excuse me, Ben. Where would I find the gentleman's facilities? Suddenly I have an urgent need to drain my one-eyed snake. Well, I've had more... И ужикам, това е всичко, обаче... Не, няма да е. Сега веднага, щом има сейфка, спирам. I never heard so much malarkey in my life. You think he's bullshitting us? You don't think he's Silas Greaves? I think he's just some old drunk looking for some free liquor. Добре, приключихте ли историята? I don't know, Jack. I think I believe him.
You don't think he met Jesse James? А, това е едно и също е. That story makes no sense at all. Jack, I mean, you gotta be two bricks short of a load to believe that cock and bull story. I don't agree. Jack, lay off the But you bull. seriously think that tired old man went toe-to-toe with Jesse James? Well, that's better. Оп, има сейфка. Did I mention that this Jim was married to the infamous Belle Star? Of course, I didn't learn that until later. Anyway, I made my way forward the best I could. Around the sides, over the roof. At some point, some sumbitch saw me and shouted out, "It's the damn Pinkertons!" It's a damn Pinkerton! Добре. Има сейфка тука, значи мога да приключа тука, но сега с малко. Само... не го улучих правилно. Боже, аз къде... Сега бързам, защото знам, че има сейфка, нали? Така, май ще приключа тука, но... Значи, надясно. Значи, следващия път пак така. Хубаво, де. You'll pay for that! You know who we are? What are you? Now, I never worked for that lyman cocksucker, but I guess they assumed I was one of his assassins. Those evil bastards firebombed Jesse's mother's house and killed his stepbrother. So it's no wonder each and every asshole on that train wanted me dead. Everybody's always mistaking you for somebody else, aren't they? Why is that, I wonder? Don't rightly know, Jack. I'm just telling you how I remember it. I bet you are. Hurt now! Вали! I came across a flat car piled high with logs and had to come up with a creative way to make my way forward. I wondered if I was ever going to find the front of that train, or the bastard I was after. Right about then, I was attacked by some asshole on a Gatling gun. Yeah, seems like you run into a lot of them. Asshole? Gatling guns. Guess I did. Now, I don't remember how I took it out. It was either a bullet or dynamite. Where would you find dynamite? Does it really matter, Jack? You're messing with the flow of the story here. You're done. Time to die. I gotta reload. You're dead. Значи още един удар такъв и... Ей, улучи ме, два пъти ме улучи, бе. Сега за къде бързам аз? За къде бързам аз? Добре, добре. Стига толкова. Това ще го оставя за следващия път. Така че... нека да има и за следващия път поне нервички. Да. Чао, чао, приятели, и до следващия път. 7-3 от мене за тази вечер. Чао, чао и до